негаснеща жарава. Майка българска седеше и чакаше обичан мил свидният си син Васил. Тиранът гонеше го с ярост и търсеше го от зори, но хората над него бдяха и пазеха го от беди. Левски водеше народа с малко думи, с повече дела и с мисъл за свобода. Готвеше го за борба. Поклон, апостоле народен, пред подвига ти чист и свят. Сега народът ни свободен живее в мир и в благодат.